Какво правиш тук? Ще ти помагам. Той дойде да изям всичко от хладилника. Тук съм с Луис. Нима! Дано всичко е наред. Откъде дойде това? Да се връщаме. Добре. Нелепо е да се опитваш да изплашиш сестра си. Това щърки ли са? Нали? Клео. Ти ли каза на Луис да не говори с мен? Естествено, че не. Ако Луис не говори с теб, това е защото не иска. Познаваш го. Прекалено мил е, за да ти каже за това. Добре ли ми стои? Аз съм повече русалка от трите ви. Хубави крака.